Oh, beautiful. Oh. Absolutely beautiful. Lionel Messi strikes in 22 and Stanislav Čakarov has the lead. В края на предаването ще ви срещнем с Станислав Чакъров, един от най-добрите играчи в света по виртуален футбол. 21-годишният българин се класира в топ 10 на световното първенство под егидата на FIFA, конкуренцията на повече от 3 милиона души. Най-известният футболен симулатор, може би всеки един футболен фен по света я знае. Европейски шампион и девети на световно първенство. Това са само част от успехите на Станислав Чакъров в компютърно симулирания футбол. Бил съм на две световни първенства. Те се организират от FIFA, които организират истинското световно първенство. На първото световно първенство се класирах, когато идеалът нас се класирах първи, направих отново тогава максимален брой победи. В конкуренция на 2 милиона и половина души тази година отново се класирах, участие взеха 2 милиона и половина души в квалификацията. Гранд финалът на надпреварата е в Германия, а Станислав е девети, като е награден от германския национал в истинския футбол Кристоф Крамер. Благодарение на успехите с джойстика, Чакъров има възможност да се докосне до много футболни звезди. 2013 година се срещна с тогавашния футболист на Реал Мадрид и настоящ футболист на Наполи Роал Бьол. Беше изключително голяма чест за мен, понеже феновете избраха именно аз да играя шоу-матч срещу него. Матчът го има записан в интернет, имам стотици хиляди гледания. Станислав е тренирал 7 години футбол, но заради здравословни причини справя се с седала и сега играе само за удоволствие, но голямата му мечта е свързана с компютъра – да стане световен шампион по виртуален футбол.